Криптопазарът е като шахматна игра, а не като казино. Големите играчи искат да ви накарат да вземате грешни решения. Здравейте и добре дошли в следващият клип от канала на Първично време. Ще си говорим за криптопъмпа, който се случи вчера. Както знаете, той избухна след един твит на Доналд Тръмп, но това дали беше реален сигнал за растеж, на който можем да разчитаме, или е просто капан, и в това видео ще разберете какво всъщност стои за този твит, кой е бил отговорен за рязкото покачване на цените и какво да очакваме през следващите дни. След месец колебания на биткоина и другите ауткоини изведнъж отбелязаха огромен скок вчера след твита на Доналд Тръмп, като той заяви, че ще създаде стратегически криптовалутен резерв, включващ XRP, Solana и Cardano. Това предизвика истинска еуфория. Както знаете, Cardano скочи с над 80%, XRP с около 40% и Solana също отбеляза значителен ръст. Но ако погледнем по-внимателно, ще видим, че не само тези монети поскъпнаха, както биткоин, етериум и целият криптопазар също реагира с огромен скок. Часове по-късно от първият му твит, Доналд Тръмп го редактира и добави биткоин и етериум също в списъка, което е доста странно. Възможно е някой друг да му е подсказал да го направи, но за това не можем да бъдем сигурни. Като според мен този пъмп вчера не беше просто ефект от този твит, защото пазарните играчи, които движат крипто, знаеха какво ще се случи. Те вече бяха подготвени за този скок вчера и се възползваха максимално, като видяхме мистериозни тегления на биткоин и Solana от миналата седмица в Binance, като имаше паникьосващи новини в петък, които свалиха биткоина до 80 000 и накрая, след няколко дена по-късно, той експлодира с над 15%, като в момента е над 90 000 долара. И сега ето още нещо, върху което може да разсъждаваме. Ако само 3 монети бяха споменати в твита на Доналд Тръмп, защо тогава целият криптопазар се покачи? Това е ясен знак, че големите играчи все пак са били подготвени и пазарите не реагират на случайен принцип, а те се манипулират в почти цялото време. И сега какво следва от този скок? Както видяхте, това движение, при което големите играчи привличат мечките в капан, за да осигурят ликвидност за следващия ръст. Ако сте в крипто от известно време, знаете, че такива манипулации се случват постоянно, независимо дали цената расте или я дъмпват, като както знаете, изключително много хора играят на leverage и търгуват с криптовалути, и такива манипулации в почти всички случаи се оказва фатална за повечето хора. Ако сте купили вчера на върха в паника, днес може би изпитвате загуби, но ако сте търпеливи и дисциплинирани, трябва да знаете, че това е само временна корекция. И тук идва основното правило, а именно купувайте когато има спад, а не когато пазарът е в еуфория. Криптопазарът е като шахматна игра, а не като казино. Големите играчи искат да ви накарат да вземате грешни решения, но ако знаете как работи самата система на крипто, ще може да се възползвате от движенията на пазара. Ако искате още анализи като този, не забравяйте да ударите един лайк и да се абонирате за канала.